топката. След това агресивни действия на Марин Петков, който продължава да владее. Подаване към Алдир, спорно такова и все пак топка в контрола на Петков. Стреля с левия крак Марин Петков, забележително, минутата е 77-ма. Левски бележи за четвърти път. Ако има начин, по който да покажеш, че не само искаш, а и заслужаваш да бъдеш на терена от първата минута, Марин Петков ни показа в тази ситуация какъв е той. Агресия, за да отнеме топката, амбиция, за да поправи своята грешка, след като сгреши с подаването за Алдаир, а в последствие сериозна доза самочувствие, за да се реши да стреля от подобна дистанция, но и най-вече качество и класа, за да го направи по подобен начин.